Тя тук ще ли я направят? Ивелине, тук не сме много готови. Тук не сме, сега може да усежда по този... Я, да мога да видим един, ай се живо. Хайде специално. Добре. Tell you what to do. Hey, need to pay your dues. Oh, don't be wasting any precious time now. Може ходим на риболов, ако искаме. Здравейте, приятели! Ами днес е пътешественически ден, независимо, че е студено и че е зима, но се приготвяме към това да правим финалните списъци за довършване на интериора в село Леденик. Тук сме на къщата, чакаме мебелистите, днес ще дойдат дивани. Изобщо така има офанзива на деня, но сме първи и повдигаме завесата лекичко. Басейна е замръзнал жестоко. Гледай. И някаква мила котка притичва. Имаме лампи. О, да. Да, аз съм Иглена. Аз понеже знам кой си. Да. Закачалките са тук, ние са драги на гласиме. Не, не, харесвам ми, харесвам ми. Той плочките не са ти проблем, защото ние плочките ги спираме тук на три реда. Прережеш това рафче и ще си влезне по прозореца. 146 е по моята работа. 146. Само трябва да ги видим тия закачалки къде са, защото аз не знам. Къде ще спрем с колоната? Тук спираме с една голяма колона. А другата голяма къде ще сложим? Ими според мен трябва да я сложим тук. Тук някъде, да. Това е страна. Може би все пак на... На това, защото ще има малки деца тук, не може да взима двойно стъпало. А не можеш ли да не им слагаш... Директно да лепим? Да. А къде? До къде? До тук. И е тук, трябва да му направиш някакво ъгълче. А какво ъгълче го искаш? Дървено или... Дървено. Дървено, ми... като е надолу, там вече правят съвършването. Да. Тук за дървените дръжки сме се разбрали вече. Имаме вече... Използвай се. Нещо трябва да го направиш. Любиме вишка. Това тук променял ли си го? Това съм го заредил, малко по-високо съм го направил. Да. Да, тя е супер голяма, тя много нещата ще се скрият. Знам, ние го мерихме като рисува той. Те тия, даже тя едва е така до тук някъде. Знам, знам. Те затова са само тук такива сенки. Ага, добре. Добре. Тук имаме, имаме дръжчици, трябва да ги разнесем по места и да ги маркираме. Тук за това за... Направил си. Защото ще е камък, няма да е плод. Да. Да. И ами то всъщност утре и други ден се довършва тази стая и другата. А, шкафовете? Да, не, ами този UK.
топляване. Не, ионези. Имат ли лед? Немат. Защо? Защото няма лед. Изрично. Е, няма лед в чертежа. Кой го каза, че няма, значи побъркваш ме, значи ще предпадна с тебе. И побъркват на тия хора да писа, да само лед ми се попават. Виж ти, виж. Как няма лед? Не, няма. Има ли лед? Ще му сложиш шагови профили. Добре. Има захранване, седи чака. Искам да кажа, че само ми трябва значка инспекция по контрол на качеството ми липсва. Добре де, истината е, че когато обектът е голям, винаги има много дребни детайли, които хората пропускат. И затова, с добра комуникация, малко смях и списък с забележки, нещата се оправят. И много важно, много важно, ако си дизайнер и ако си изпълняваш проектите, които си създал, да си ги помниш. 1,50 м, 1,60 м най-много. Тук трябва да има един трипод. Това е онзи мокет, дето нали не ставаше и дето се скубил като кокошка. Нищо не му се скубе. Много си става, даже има и подложка. И въпреки, че съм с обувки, си личи, че е меко. И даже като гледам, си е залепнал много добре. Трябва да си знаеш какво искаш и да си настояваш и не да ти казват как се прави и какво се прави, ами да си ходиш и да си преследваш. Та, ако не си много сигурен, е много тъпо да настояваш за нещо, дето не си сигурен, обаче затова си подсигурете да сте сигурни, защото много лесно някой ти обясни как се прави. 1,50 и 60 височина на трипода там. Тук трябва да има кръгло огледало. Ма или ще се правят нещата като хората или... Yeah. Те са си добре. Генерално нещата са си супер. Това да ходим гардеробната, че е много готина. Гардеробната е жестока. Генерално нещата са си супер. Всичко е както трябва и въпреки всичко аз... Мене малките неща ме дразнят и не обичам да се прави компромис с тях. Всъщност тук, като не съм през цялото време тук, се случва да взимат някакви решения в мое отсъствие. Едно от тези решения е, че са сложили две луни вместо висящи лампи от двете страни на това огледало и ще се наложи и да го преправят. Е, тук трябва да има едно фотиолче. И лампите са жестоки. Ай, тук е този стол. О, колко е яко. Ама този е с този гръб жестоко готин и е сладък. Представяш ли колко ще е хубаво? Искам да го сложа. За навсякъде. За навсякъде. Писък, аз съм ти го изпратил. Добре. 4 броя, горе, ред, врати. Добре. Чук. Мече хубаво. Кой ги избира тези тръщици на това? Да, и като сложим таблата и после по средата на тия. И после тука, тука и тука. Окей. И там, и тука имаме и хексагончета, ами тука са ти. Да, е така си ги слагаме на всякъде. Да, 4 хексагончета. И ми да, ама 12 инча, аз виждам, че има само две, които са загоре за мокрото, а пък тук имаме 12 инчови 7, примерно. Чакай да погледна. Секунда, да, 12 инчовите са две, ама аз тук виждам 12 инчови. Повече. А не, това пише, че е 10 инча. Защо пише, че е 10 инча? И слагаме тия трите за тук. И тия трите, както са, за ей тук. Да не ги забравиш там. Не, просто им ги трябва да си на подходящите места. Ти отидат нагоре. Опа! Айде, с мен. Айде. Аз да си, ще си взема компютъра.
Добре, хапнахме бургери в Търново и дойдохме, всъщност сега ще ви заведа до обекта с този сводестия таван. Тук се случват някакви неща вече и трябва да определим параметрите на банята, което е много яко, защото ще имаме някаква форма вече. Ами дойдохме до града, до центъра на Търново, където е другия обект. В момента работят там и правят банята и там всъщност имаме един така огънат таван на банята. Ще видите, много интересно. Има много въпроси, които трябва да разискваме там. Ой, здрасти! Какво правите? Монтирате парапет ли? Да. Що? Чувак. Ама да се им греши на змейки и ще ги пребая. Да, бе. Само ги с новим паста. Чувак, ама дъжко пръща. Ого! Другите железари станаха депутати и сега... Ама те затова не са им станали размерите, да ти кажа. Гледай сега каква врата. Здрасти. Здрасти. Много се радвам да те видя! Много е, бе! Много, бе! Да. Ей, много хубаво, бе! Ти вътре се видя още? Не, сега идвам. Не знам какво да ви кажа. Ти той е лупен, ама тук е... На мене ми харесва, е тук изглежда симетрично от тази страна. Ми гледа, тук съм пускала лазери да хванем центъра на прозореца. Те бяхме го направили да бъде идеална тяхната дъга. Тук, днес това стана под мое ръководство. Слушай сега това идеята. Под мое ръководство. Целим центъра на прозореца, където и синия маркер, той така трябва да до там да го дошпаклова. Разбираш ли? Виждаш ли? Добре. По фугата, по фугата. Да. Не. Гледай сега, чак сега. Това тук, не дей да го правиш да го изправяме сам, защото ще му даде много гаден ъгъл тук. Остави го както на Чомпек го е изкривил. За да може е тук, виж колко естествено си прелива тая дъга с другата. Да. Сега обаче тук е въпроса как ще вървят плочките. От тук как ще ги направим. Тази структура ще има още един кръг. Да, една рулетка, моля. Значи тебе плочката ти е 120, ти трябва да го спреш на, тук на 121 и другото си остане камък. Фич не го равни тук по края, за да ти остане плочката до тук, па да се чудим какво да правим до края. По плочката. Те шкафовете още... Ма няма ги още тук на тези черти. Е, няма ги още. Да знаем и колко. Дай сега. Его е, чак сега. Това са ти тук тия шкафове. Да, тук имам 3 по 60. Те тук знаем, че ни трябва... Не, 4, защото това ти е страничния. Да, 4 по 60, 240. 240 и затова трябва да надигне и тук да му направи зъб на това нещо. Как те първо ще го мислиме тук, какво ще го правим? Ами да знам стъпалата колко... Аз стъпалата веднага ти казвам, 3 цели плочки от завършващия геобразния този. Нали имаме тия геобразите, просто ще ги завием и натам и ще си го дръпнем с някакви 20-30-20 см примерно. Да. Да, ето ги, на, 230 от пода. Аха. Симона, покажи къде е 230. Добре, ами тази висящата, жълтата, ами другата... Ами писала си мия над общото помещение, над общото пространство, се едно някъде тук. Им да. И след това същата имам някъде долу, но къде точно, трябва да ми покажеш. Но... Една, две... Да, точно така. Ние тази в крайна сметка я направихме... Тя и по чертежа, така съм я дала последно. Ей, тука на равно разстояние срещу онази. Тя с нея си кореспондира тия две.
think I figured that them figures out to get you. Let them pull the strings that trigger what you say. Think it's difficult to get up on my mind. Варненците, лозето. Варненците са много добре. Готини ли са? Червеното е... Малко е твърде младо това и това, мерлото го препоръчвам. Сама по-скоро се ориентирам в розето, но не ми харесва цвета му. А, розето е супер. Супер ли? Нищо, че... Не, то цвета е малко, защото е тъмно. Не, напротив, това направо като като... Много е по-оранжево, да. От какво сорт е? О, да, на светлина е по-гълтина. Каберни са не обичаш. Ти па не обичаш каберни. Не обичам, верно. No, I just wanted to say thank you. Добре. Една камара ме белисти, строители, всички се чакат, звънат един през друг, ме питат къде съм, а се ми сложи да изкоба на колата, ако ще ще вярвай. Even though I don't make no money, you've been there when the times get ugly. I'm a scrub, but you still love me. Цялата делегация, там са диваните. Отидоха мебелистите и микробуса с мебелите, които карат, също е пристигнал. И майсторите там, всички са там. Само нас няма. Нищо, споко. И затова са е така. Гърба на спалнята. Вявам коя къде е. Добре. А те са две парчета. Добре. Сега след половин час мисля, че ще правим. Не се притеснявам, няма проблем. Ще го повторите или иначе? След фасхата е там почките. Ще заповтори. Добре, кажи им да облепят това, като го минават втората ръка, че да не остават тия... Добре. Работи. Тук е този таван, нали ще го довършвате? Добре. Боя. Тук има да се боядисва. Тук има да се шпакова и шкури, да, още да се оправи. И е това тук нещото. Нали тук смисъл има си да си се прави ясната работа. Това тук ще се бъде шпаковано и боядисано с бяла боя. Няма да го обшивам с никакви лампери. Там трябва да си сложи конзоли за гипсокартон и вече да си монтира каквото си има по проекта. Добре. Е, там но спуга кой. Ако клан, клан, недоклан. Ще го правиш. Ама пък е тук на клона, мога да ти кажа браво за ъгълчето. После и накрая всичкото, после... Тези двете. Ето това, ето тия двата. И от това, и ето това. Да не ти идва до така, пък абсорбатора да ти штръкне, примерно под него може да пуснеш по една в страни. Да върна пак. Примерно. Сега затварям пирамидата, пак и малко да отварям. Да, и реално след това абсорбатора ще го сложиш върху почките да стъпи. Да, абсорбатор. По принцип 60. Почка какво? И ширма. И много ще е тъпо, защото между почката и ширма ще имаш дупка. Стена. Пак две. Кой ще чисти там? Да, тъпо е. Две пакета. Те трябва да сложите ти две и още две отгоре. Като реди, това ни е първи ред. Да. Така. Втори ред. Не може ли втори ред да го избутаме на така, да го направим на една трета? Можем. Да. А на нас ни трябва... Така. И от двете страни разни. И от двете страни е така, да, ни трябва. Да. Хвана ли го? Да, минус 4 градуса. Навън, вътре минус 9.
Много е студено, обаче все още отоплителната система не е активирана на къщата. Осигурихме калорифери за утре, защото мебелистите ще монтират мебели. А просто е толкова студено, че не могат, просто не можеш да държиш нещо с увереност, че няма да го изпуснеш. Много е, много е гадно се работи на студено и не е полезно за мебелите, така че не го допускайте. Но утре ще дадат калорифери и ще затоплят положението и след това като дигнат прахоляка и ще стоплят и къщата, защото наистина, колкото и да изглежда допотопно, наистина изглежда, оле-ле, колко сме далеч от финала, почти всичко е тук, просто трябва да се разопакова, да се подреди, да се довършат разни съвсем древни детайли. Мебелите, които утре и други ден ще монтират, да се приключат, още някои неща. Смятам, че до месец сме напълно готови. Смятам, че ще бъдем готови след месец или поне на първа пролет, надявам се. Но, както и да е, надявам се, ви беше интересно днес. Много динамичен ден. На нас ни предстоите първа и да се върнем в София. Живи, здрави и това ще стане. Тръгваме все още по светло. Къщата с водестия таван е такова вълшебство, такава магия, колкото и мащабно да е по-малък проект, е наистина, имам чувство, че ние продължаваме историята на града, претворявайки това пространство, много е вдъхновяващо и се получава супер готино. Там те първо ще видим какво ще се случи. Ако имате нещо да ми кажете, коментарите са на ваше разположение, харесайте видеото. Разкажете на своите приятели за този канал, всъщност все още има много хора, които изобщо не знаят, че съществуваме, така че споделете с приятели и заповядайте отново другата неделя на малко по-топло, предполагам, отново тук в студио Шкафа. Чао!